Уважаеми зрители, това е третия ден на Бирфеста. След малко на сцената ще можете да видите и чуете рок-група Ренегат. До мен е вокалиста на групата Константин Кацаров. Добър вечер! Добър вечер, здравейте! Добре дошли в Раковски! Благодаря, добре заварили! Това първото посещение ли ви е? О, не, идвам редовно тук. Даже използвам едно звукозаписно студио в вашия град. Така че съм почти през ден тук. Свирим втори път на открито. Преди няколко години, 5-6 години с групата свирихме, само че не беше на стадиона ми, долу на центъра. Така? Мисля, че там ги организирахте нещата. И сега за нас е огромно удоволствие, че тази хубава сцена на това хубаво място, по-широчко гледам, че е добре, добре направено, добре организирано и смятам хората да останат доволни от това, което ще представим. Работите постоянно, вие сте група, която доста работи и доста пътува. Какво е лятото за вас? В работа, в творчество ли или и двете? Ами ние общо взето това, което е свързано с групата, не го делим на сезони. Лятото си е част от годината, в която стига да имаме муза, работим в студио с различни проекти. Естествено, сцените на открито са повече, което удоволствието е малко по-голямо, защото през по-голяма част от годината сме, нали, по клубове, зали. Докато сега лятото използваме възможността на открито и особено когато едните са хубави, защото някои бяха доста топли или пък валяха. Сега всичко е на наша страна днес. Казвате, че според музата, а каква е музата през лято 2016 или 2016 година? Има ли достатъчно муза във вашата група? Аз съм толкова възрастен, че вече всичко взе да ми се слива, но има муза винаги. Щом сме на сцена, значи нещо надвижи. Ние още от самото създаване на групата. Ние не сме създадени с някаква комерциална цел, за да правим кавери, да излизаме на сцена, да се печелят пари. Идеята беше още самото начало да създаваме авторска музика и всъщност това е двигателя на групата. Ако това секне, може би няма да може да навиждате на живо. Така че, щом излизаме на живо, излизаме на сцени, значи авторската музика и творчеството ни е така все още в подем. На кои песни направихте клипове? Така най-новия клип кой е и на кои предстои да направите? Можем ли да кажем на нашите зрители? Ами ние имаме доста видеа, но последният ни клип е от песен, която всъщност тя от 2016. Ние буквално записахме преди броени дни, видеото направихме, не, казва се Спомен. Тя всъщност се влезе в новия ни албум Живот и здраве, ако го завършим 2016, той ще ни е, не знам, 8 или 9 студиен албум. А иначе старите клипове, какво да говоря с тях, те са толкова вече изтъркана тема, но дуетите с звезди от Ахат са запомнящи. Ние направихме един албум с кавери на български банди, защото това е слабостта ни, нашия град, Не умирай на Пеци Гюзелев. Това са емблематични неща за групата. Ние винаги сме се гордяли с миналото на рок-музиката в България. А новия албум изцяло с авторска музика ли ще бъде също? При нас всичко е само авторска музика. Нямаме компромис. Не. Няма как да стане, поне в мое присъствие. Ние така сме започнали, така ще и свършим, когато Господ е рекал. Но това всъщност не е почерка. Ние не си позволяваме дори и на сцена, камо ли пък на английски. Каверите, които свирим, това са на български банди. Стари банди, които ние сме взели отношение от тях, взели сме някакви положителни емоции и сме пресъздали тяхното творчество. Та това са единствените кавери, които си позволяваме в наш аранжимент на български групи. Други кавери не, на английски не, вече казах, но това ни е почерка. Всички, които не познаят, ние сме група на 16 години, знаят много добре, че мен никой няма да ме чуе да пее на английски, освен вкъщи няколко не ме издебни. Значи една много българска вечер ни предстои тук на тази сцена, раковчанската сцена. Завършваме с едно пожелание към нашите зрители. Гичо е тук, значи е много българска. Добре, завършваме с едно пожелание. Ами, за мен е важно, където отида хората да усетят, че подкрепят българската музика, усилията на музикантите. Винаги, когато погледна към публиката, да разбирам как се справяме и на какво ниво сме. Та всички да са живи и здрави и
всеки да има по някакъв успех да грабне в личен план, както си го пожелаваме на нашата банда също. Благодаря, успех! Всичко добро на вас! Уважаеми зрители, много се радвам да кажа добре дошъл на раковчанската сцена на Дичо, който след малко ще зарадва всички зрители и гости на Бирфест 2016 година. Здравей, Дичо! Здравей на теб специално. Много готини неща тук с тази камера, дето се гледаме онлайн. Здравейте на всички. За нас е удоволствие. Тук на Раковски не съм идвал на стадиона. Преди години съм идвал на баскетболното игрище. Но сега сме вече на големия стадион и нямам търпение да посвирим на Раковски и на хората. Лятото е време, когато музикантите обикалят много сцени, радват хората. Какво е лято 2016 за тебе? Ами аз нощи бях в Рапяна Памперо и предишната вечер бях на Синеморец и по-бръжите на Царово и от 10-15 дена обикалям Южното Черноморие, там и протича тура с моите момчета и днеска завършваме тук и се прибираме в София да стегнем 5-6 дена. Багажа, че ни очаква от 25 до 5 септември, ще имаме 10 дена сериозен тур по всичките в... Ще минеме през Созопол, през Несебър, Бургас, Варна, ще минеме през Албена, ще минеме през Блек Рам си горе, така че доста ще пообикаляме още 10 на дена. Това звучи като турне. Еми да, то е турне. Ще също така с Дънчо Караджов и с Стенли въртим едно такова така нареченото рок легенди, което пееме също по разни градове, така че доста работа и движение има, за което е супер. А почивка има ли? Ами, мене ми е почивката и това ми е приятно много. Сега като бяхме по морето, имаше винаги по един ден, в който да успея. Ето, сигурно за ангажименти се звъни. Извинявам се. Няма защо, нормално е. Така, да поговорим за новите проекти, специално от лятото. Нови песни, казваш, има много. Кои са най-новите? Ами, сега най-новото, което пуснах е Нощи ден. Малко силна ни стана музика. Казва се Нощи ден песента, която я снимах на Левкада в Гърция. На ни много хубави места. Песента е моя на китариста и на барабаниста. Текста е на Румен Гайдев, Гаро, който ми е писал Леден момиче и 100 години старите хитове и с него продължавам да работя. А пък иначе другото парче, което записахме и пуснахме сега в ефира, е с Оги 23 направих едно парче, което се казва Чернова и което много се кефат с нощи, пак го искаха всички да го пееме. Явно нещата са добре и хората го харесват. Така че това лято извадих две песни. Но цялата работа и подготовката е за албума, който искам да го издам до 10 октомври. Даже 7 октомври съм сложил някаква дата, ако успеем да всичко наред. Вече 9-10 години не съм пускал албум след нещата от Д2, така че е дошло време да си пусна тази цялата дискография, която я събирам толкова време във времето. А новите песни изцяло авторски ли са? Говорихме на тая тема с Коцата от Ренегат. При теб как е? Ами и двете песни са ми авторски, двете съм си ги правил аз. Текстовете едното го е писал Ангел от Оги 23, другото, както ти казах, Румен Гайдев. Така че ние сме там в куп, всички сме в едно такова обкръжение и в един такъв състав, който всеки прави това, което трябва, да не пише текстове, другия музиката. И нещата стават. В крайна сметка сам нищо не мога да постигнеш в този живот. Трябва да имам приятели, трябва да имам колеги и партньори, да, с които да стават нещата. Да има хубаво енергия. А клиповете, как стоят нещата там? Видео на кои песни ще има или има вече? Ами аз и на двете песни направих и на Нощи ден, който ти казах, на Левкада, а пък другото снимахме в Родопите, в Дженевра, местността в Широка поляна с Оги 23, там станаха много готини нещата. Снимахме много интересно един сал, който си го правихме ние, който е за 40-50 човека сала. Дълъг е 18 метра или колко, там го има на клипа как купона тече на сала и си движим из целия завир, така че там има интересни неща. Те вече течат от 20 дни, хората ги знаят. Така че... Тоест, нова песен, нов клип, всичко е на ниво. Всичко е на ниво, както трябва, няма си злеве. Чудесно, завършваме с едно пожелание към нашите зрители. Ами на зрителите, нашите любими зрители, им пожелавам още хубави слънчеви дни, който може на морето да го посети, да има щастие и любов и да има повече енергии, семейни неща, хубави неща да има за всички. Благодаря. Уважаеми зрители, а сега поглед към сцената, за да чуем прекрасните изпълнения на рок-група Ренегат и Дичо. Благодаря и успех! И аз благодаря, успехи на всички! Здравейте, скъпи приятели и любители на рок-музиката! Добре дошли отново на стадиона тук за последната трета вечер
от Бирфест Раковски 2016. Тази вечер наши гости са група Ренегат и Дичо със своята банда. Преди да ги поканя на сцената, от името на кмета на община Раковски, господин Павел Гуджеров, искам да благодаря на всички гости и участници, които станаха част от това събитие. Да благодаря на фирма IGS в лицето на господин Иван Христев за невероятния саунд, прекрасната сцена и осветление. Благодаря и на фирма Лион 69, град Раковски, в лицето на Мария и Любо Плачкови, които организираха този страхотен кетеринг и перфектното обслужване. Също така искам да благодаря и на Каменеца, които са главен спонсор на тази годишния бирфест. Благодаря също така и на всички служители от Трафик СОП и служителите на районно управление полиция Раковски, които допринесоха за нормалното протичане на това мероприятие. И не на последно място, на всички служители от общинска администрация, които бяха заети с организацията на бирения фестивал. Благодаря на всички. А сега на сцената моля аплодисменти за рок група Ренегат. Днес сме Ренегат, за нас е огромно удоволствие да сме сред вас. Yeah.
Благодаря ви, приятели. Продължаваме. We'll be right back.
Всички. Удобно здраве, приятели! Една песен специално за вашия град.
Благодаря ви. Господин Неделев, благодаря ви за прекрасния звук. Oh, bitch!
обичам света и около мен. Обичам света, обичайте света, приятели. Благодаря ви. някъде, но всичко беше истинско, страха.
За нас е огромна чест. We'll be right back.
Сега ще изпълним една много нежна песен. Едно сърце. Едно сърце умира, не дай плачи. Едно сърце умира, ми едно сърце в неволя ще заспи. Какво е то едно сърце? След него друго плаща се ради заспи. Какво е то едно сърце, запратено в гърмящи песни, далече плаче, как да те Yes, love.
Благодаря ви, за нас е огромна чест. Наред, надявам се. На здраве на всички, които употребяват безалкохолно. На здраве!
защото сме различни. Това да сме еднакви. Айде! Защото сме еднакви. Защото сме различни. Защото сме еднакви. Защото сме различни. Благодаря ви, приятели, ние сме Ренегат. След една песен време, всички ние заедно ще се насладим на прекрасната музика на Дичо и неговата банда. Нека ги аплодираме, защото те са наблизо. Дичо и неговата банда са след едно парче време. Благодаря ви. Приятели, ние сме Ренегат, за нас беше огромна чест. След малко Дичо и неговата банда. Нека ги аплодираме, приятели. Благодаря ви! Ейо! Ейо! Дами и господа, добър вечер! За мен е удоволствие да дойдем в Раковски и да се видим. Аз съм Дичо и това са моите момчета. Здравейте от ляво и от дясно. Не знаех, че има такива котени панели по България. Да ме канете по-често, чувате ли? Да идвам по-често да ви пея и да ви свирам. Всичките песни са специално за дамите тази вечер, защото видях много красиви жени в Раковски. Ако не бях женен, ще си взема една жена. Опа, да ме извинят мъжете. Мъж няма да взимам жена ще. Добре, жена ми да не чуе, само да не станат аварии.
Да ви кажа на здраве, да ви кажа да сте живи и здрави, да слушате хубава музика българска и рок-н-рол за Раковски. Добре. За морето, понеже с нощи свирихме на рапя и предишната вече бяхме на Синеморец и днес сме тук, дами и господа, за вас специално. Носиме море, слънце и всичките тези неща и една позитивна тръпка от морето, една песен, която се казва за лимонадата, вие ще се сетите. Yeah.
сме двама бос, аз и ти. По пясъка така го еш върви, студена лимонада носиш ти и търсиш моите. Да, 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 да
господа, за нас удоволствие. Една песен за леденото обичие. Добре. Най-хубия месец, месеца на лъвовете. Имаме ли лъвици тук, жени? Може. Ще изпея една песен за всички лъвици тази вечер. Мъжете, които имат лъвици, да си взимат някакви специални работи на страната вари. Като малко плюшено мече играеше по пясъка на приказното лято, в което ти отдави моето сърце. И така чака сутринта, и така чака сутринта.
Шапка ви свалям, дами господа, супер! По-готино време. Един комар така ме заби от зъбто. Само тук един ме заби и няколко долу ме забиха в шпорите. Тия комари невероятно тук при вас, бе. Добре, сега, една песен, която се казва Бързаш, няма време, на Васко Найденов, на него няма обаче. Каза много поздрав да ви предам, ще я дойде друго година и той ме да го поканите. И преди това обаче трябва да пусне си самолет да напръска за комарите. Шегувам се, дами господа, една песен, която сега Бързаш, няма време. Yeah.
така малко нашите колеги от Ренегат бяха доста мощни, а ние сме доста калерични, но ние сме пратени за да посвирим и на дамите най-вече днес, а пък нашите учета от Ренегат за мъжката част много добре подействаха и на мене много добре ми подействаха, само се прибера при жената и ще оправя работа. Сега да ви свирим една песен на английски, ще се опитаме, дами и господа, вие всички я знаете, да запеем. Сашо знае. But I don't know when I'm going. But I should know what I mean. Hanging on a promise head with the song of yesterday. And I laid on my mind. I'll waste it one more time. Here I go again. Here I go again. Do I keep searching for an answer? Everything fine I'm looking for. Добре, сега ще ви спеем една песен. На барабаните е Сашо, аплодисменти. На бас китарата е Марто Новичо. Мене си ме знаете, на какво да ви споменявам. И гетцата, който обикаля нещо, много разбере какво правя по пианцата.